Добър вечер в първият работен ден на седмицата. Гледате новините на Телемедия. Започваме с акцентите в емисията от 22 януари. Променен е доходният критерий за получаване на помощите за отглеждане на дете. Няма въведени ограничения на движението на територията на област Пазарджик, пътищата са проходими при зимни условия. Още подробности по темата следват в емисията. Тържествено отбелязаха Бабин ден в Пазарджик и Велинград. Някои от министрите се умориха от непрекъснатите нападки, които в огромната си част не са съвсем справедливи, често дори злонамерени, коментира днес премиерът академик Николай Денков. Той допълни, че тъй като това е седмият кабинет, в който участва, вече е наясно, че винаги има нужда от време министърът да навлезе в работата и да усвои как да работи с администрацията. Според Денков, това е причината всяка смяна, особено за по-кратки периоди от време, да е доста рискова да няма кой да поеме задачите. Премиерът допълни, че имената на новите министри ще бъдат обявени, след като бъде готов целият пакет. Амбицията е на 6 март, когато настоящото правителство подаде оставка, да има готов кабинет, който веднага да бъде внесен за разглеждане в Народното събрание, разбира се, след приемането на мандата от президента, обясни академик Денков. Без сериозни происшествия на пътя, въпреки снеговалежа през почивните дни. Тир от Босна и Херцеговина самокатастрофира на 92 км от автомагистрала Тракия и блокира движението и двете посоки. Вероятната причина за инцидента е несъобразена скорост. За щастие няма пострадали, нанесени са материални щети по камиона и мантинелата на пътя. Заради снеговалежа през почивните дни на територията на област Пазарджик, от полицията отново призоваха за разумно шофиране. Обстановката в региона обобщаваме в следващия репортаж. Пътищата на територията на област Пазарджик са проходими при зимни условия. Това съобщи за новините на Телемедия говорителят на областната дирекция на МВР Мирослав Стоянов. Въпреки осложнената обстановка вследствие на снеговалежа и минусовите температури през почивните дни, тежки пътно-транспортни произшествия в областта не са регистрирани. Най-инфарктни бяха най-натоварените пътни артерии, а именно автомагистрала Тракия и пътищата от републиканската пътна мрежа. Визирам Пловдив Пазарджик, Белово Костенец, Пазарджик Панагюрище, Панагюрски колони, Варвара Велинград, Пашово Якоруда. Бяха изведени максимално на брой полицейски екипи, както от сектор пътна полиция, така и от всички районни управления в областта и от Пазарджик, и от Велинград, от Септември, от Пещери, от Панагюрище. Идеята беше с повече полицейски екипи да наситим пътната мрежа, така че при необходимост полицаите да съдействат на водачите, които са закъсали, и да се осъществява мониторинг за състоянието на пътната мрежа. Още преди началото на обилния снеговалеж влязохме в взаимодействие и с областно пътно управление, и с общинските администрации, и на всички фирми, които са ангажирани с него почистването, бяха съставени протоколи, съгласно закона за Министерството на вътрешните работи, относно ангажимента им, който имат те за поддържане на пътната мрежа. От Агенция Пътна инфраструктура съобщават, че снегопочистващите фирми имат готовност за почистване на пътната мрежа в областта. Въпреки минусовите температури и заледените на места участъци, на територията на област Пазарджик няма въведени ограничения на движението, а пътищата са проходими при зимни условия. Най-инфарктната беше ситуацията на автомагистрала Тракия в района на 92 км, когато при движение явност не е съобразена с пътните условия скорост, тир с водач от Босна и Херцеговина буквално се завъртя напреки на пътното платно, навлезе частично в съседното пътно платно, така че бяха блокирани двете платна по посока и за Пловдив, и за София. И движението се осъществяваше посредством регулиране от колегите от пътна полиция само в една лента. След така необходимите мерки, след необходимото съдействие от страна на автомагистрали, на областно пътно управление, на тежка техника, която да извлече въпросния товарен автомобил, движението беше възстановено няколко часа по-късно и в двете посоки, и за радост от тогава до момента не сме имали тежки пътно-транспортни произшествия, но винаги има риск това да се случи. Ние съзнаваме това. От полицията отново отправят апел към всички участници в движението. Тук е момент отново да апелирам към всички участници в пътното движение, не само към шофьори, но и към пешеходци.
по никакъв начин не създавайте риск за вашия живот и здраве, като шофирате неразумно, като управлявате неисправни автомобили с неподходящи гуми, необорудвани с тъкопочистващи устройства, с липса на достатъчно гориво. Пешеходците да се движат задължително само с по-светли дрехи, с светоотразителни жилетки, да преминават само на пешеходните пътеки, то на осветени места, така че да бъдат видими от останалите. Идеята е да нямаме пострадали при пътно-транспортни произшествия хора. Ако ви предстои пътуване, то нека то да бъде съобразено с пътните условия и зимната обстановка, съветват специалистите. Заболеваемостта от грип и остри респираторни заболявания в област Пазарджик все още е под нивата за обявяване на грипна епидемия. Това показват данните на регионалната здравна инспекция, според които 281 на 10 000 души население са случаите на заболели, което все още е под нормата за обявяване на грипна епидемия. От изпратени 61 проби за изследване в Националната референтна лаборатория, 5 са положителни за наличие на грипен вирус тип А. По данни на РУО Пазарджик, отсъстващите от училище ученици са 17%. В лечебните заведения има свободни легла и ситуацията за сега е спокойна. РЗИ Пазарджик продължава да следи епидемичната обстановка, която е динамична. При увеличаване на заболеваемостта ще се предприемат съответните противоепидемични мерки. Нов температурен рекорд в рамките на 24 часа бе отчетен в Румъния. Утрото на новата работна седмица се оказа най-студеното за тази зима в Букурещ. Минус 11 градуса по Целзий отчете в 9 часа метеорологичната станция в Баняса. В нашата страна също бе много студено. Температурата, която е измерена в Пазарджик с нощи около 23 часа, е била минус 13 градуса. За сравнение, на връх Мусала по същото време е била минус 14 градуса, показват данните на НИМХ. Пазарджик бе сред градовете с най-ниски температури през днешния ден. От различни постове в социалните мрежи пък е видно, че в района на Велинград рано тази сутрин са измерени стойности от минус 17 градуса. Прогнозата и за утре е за мразовито време с минимални температури между минус 11 и минус 9 градуса. Подробности в синоптичната информация след новините. От тази година е променен доходният критерий за получаване на помощта за отглеждане на дете. От дирекция Социално подпомагане Пазарджик напомнят, че средномесечният доход по закона за семейни помощи за деца за 2024 година е 810 лева. С обнародване на закона за държавният бюджет за 2024 година е регламентиран средномесечният доход за достъп до семейни помощи за деца. Средномесечният доход за деца за 2024 година е 810 лева. Средномесечният доход е от 710 до 810. Пълният размер е 710, а 80% от получаване на помощта е 810. За семейство с едно дете е 50 лева, за две деца 110 лева, за семейство с три деца 165 лева, за семейство с 4 деца 175 лева. За всяко следващо дете в семейството помощта расте с 20 лева. Сериозна промяна има и в размера на помощите за семейства, които отглеждат дете с трайно увреждане. За дете с определени 90 и над 90 на 100 степен и вид на увреждане, с трайно намалена работоспособност 1180 лева. За дете с определени от 70 до 90 на 100 степен и вид на увреждане, 570 лева. За дете с определени от 50 до 70 на 100 вид и степен на увреждане или степен на трайно намалена работоспособност, 450 лева. От тази година е увеличен и размерът на помощта за раждане на живо дете. За първо дете вече става 375 лева, за второ дете 900 лева, за трето дете 450 лева,
а за четвърто и всяко следващо е 300 лева. От социалната дирекция напомнят, че еднократната помощ за живородено дете не е обвързана с доходите на родителите. Еднократната помощ за раждане на живородено дете не е обвързана с дохода на семейството или на един от родителите, ако майката е сама. Необходимите документи е заявление-декларация и в нея описва съответно данните, които са необходими. Ако не е обект на подпомагане, трябва да предостави банкова сметка в оригинал. Ако е обект на подпомагане от наша страна, само може да допълни, че няма промяна в банковата сметка. И за още по-голямо улеснение на гражданите, не е необходимо да идва на място, а може да се изпрати чрез пощата, чрез системата за сигурно електронно връчване или на имейла на дирекция социално подпомагане Пазарджик. Всичко това правим, за да сме в полза на гражданите. Общият брой на отпуснатите помощи от дирекция социално подпомагане Пазарджик през миналата година са 12 174 за сумата от 8 420 111 лева. Полицейско производство се води спрямо мъж, който е прострелял две бездомни кучета в имота си. Случката се разиграла в събота по обед в къщата на 69-годишен жител на Септември. Той видял, че в двора влезли две бездомни кучета и нападнали кокошките му. Тогава взел законно притежаваната си ловна гладкоцевна пушка 12-ти калибър, стрелял по тях и ги умъртвил. На мястото са пристигнали полицейски служители, които извършили оглед. Оръжието и боеприпасите са предадени доброволно от мъжа на полицейските служители. Той е задържан в ареста, а по случая се води досъдебно производство. Денят на родилната помощ отбеляза акушеро-гинекологичното отделение и неонатологичното отделение в МБАЛ Пазарджик. 518 момичета и момчета са поели първа глътка въздух през 2023 година в държавната болница. А на празника по традиция бе обявена и акушерката на годината. Акушерка, работила дълги години в Англия, стана номер едно за 2023 година в родилното отделение на МБАЛ Пазарджик. Акушерката на годината, това е Донка Вълчева, да бъде здрава. Радваме се, че тя е просто част от нашия колектив. Тя има много опит, работила е в Англия и ни предава много специални неща и ние се учиме от нейният опит. Донче, заповядай. Да си ни жива и здрава. Аз много ви благодаря. Заповядай. Благодаря ви много. Ай. Благодаря наистина от цялата си душа. Мога да кажа, че без моите колеги, без лекарите, без доктор Геворгян, на която сърдечно благодаря, и без моите колежки акушерки, няма как да стане всичко това, което се случва. Искам да пожелая на всички здраве, здраве, здраве и много здраве. В държавната болница Бабин ден отново бе отбелязан подобаващо, като в родилното отделение се събраха и пораснали вече бебета, проплакали през годините в ръцете на лекарите и акушерките. Тази година в нашето отделение се родиха 518 бебчета, повечето са момчета, 287 момчета, 231 момичета, като имаме и 7 двойки близнаци. Най-възрастната ни първискиня е на 46 години. Всъщност, добре сме се справили, мога да отбележа. Пожелавам си тази година повече бебчета, повече като количество имам предвид, но повече най-важното, което е здрави майки и здрави бебчета. Медиците, които помагат за раждането на новия живот, бяха поздравени от директора на МБАЛ Пазарджик, доктор Красимир Темнилов. Искам да изкажа своето голямо уважение, че вие сте хората, които сбъдвате мечтите на много жени да станат майки. Искам да ви пожелая да бъдете все така здрави, отдадени на професията си, да радвате още много семейства, които очакват деца. Нека отделението бъде огласявано от детски плач. Аз от своя страна мога да дам своята увереност на двете отделения, на АГ и на неонатологията, че ще направя всичко възможно и за бъдеще да се подобряват условията на труд.
От името на кмета Петър Кулински, специалистите от акушеро-гинекологичното отделение и неонатологичното отделение на МБАЛ Пазарджик поздрави заместник кмета Любомир Гечев. Отец Димитър отслужи водосвет за здраве, а талантливите танцьори от Чудесия поднесоха специален поздрав. И разбира се, по традиция родилка изми ръцете на лекарите и акушерките. За 21-ви път родилното отделение на МБАЛ Хигия посрещна своя празник – Бабин ден. През последната година с помощта на лекари и акушерки на бял свят в него са се появили 289 деца. С раждането на бебето Станимира в болница Хигия посрещнаха своя 21-ви бабин ден. Всеки път, когато предстои този ден, се замислям предварително какво да ви кажа. И всеки път думите не стигат. Защото сме изправени точно в този ден пред погледите със сълзи от благодарност. Това са нашите пациенти, нашите родилки, които точно в този ден намират време също за нас. И днес една от родилките се бе отделила от своето бебе, за да измие ритуално ръцете на лекарите и акушерките, а те се похвалиха с добре свършената работа през годината. Над 1300 пациенти са минали, имаме 287 раждания. С 289 деца, значи имаше и близнаци, и някъде около 220-230 операции. Всичко мина нормално, благополучно през годината, за което ние сме доволни. За да присъстваш, за да участваш в раждането, това е една привилегия на тези, които са замесени в тази работа. Но тази привилегия е подплатена с много професионализъм, много съпричастност към пациентите, много колективен труд и едно целогодишно разположение. Ние си знаем какво значи разположение. Няма празници, няма ден, няма нощ. Ражданията не питат кога ще стават. И ние трябва да сме тук и във форма. Това, което искам да ви пожелая, колеги, е да вие самите да получавате много добро в живота си и много любов и с ръцете си да я предавате на всяко бебе, което пипате. И така можем да променим света, защото ще раждате и ще изпращате ни добри хора в този свят и той ще става все по-красив и все по-човечен. Така че вашата добрина, която вие сте получили, благословиите, които вие сте получени, да бъдат проведени с ръцете ви. Амин и да сте здрави! Празникът на отделението уважиха заместник кмета на община Пазарджик Любомир Гечев и директора на здравната каса Донка Жейнова. Изказвам моите наистина сърдечни благодарности към всички вас, защото вие наистина помагате да се случва едно от чудесата на живота, а именно раждането. В смисъл, лично аз така го виждам, смисъл бъдещите поколения, децата, това е смисъла и за който ние живеем, а вие допринасяте това да се случва, така че аз за това съм бил в лично лице много благодарен. Знам колко е отговорна работата ви, знам колко стрес и напрежение, колко себеотдаденост и колко патови ситуации има в работните ви дни и нощи и се възхищавам на труда ви. Пожелавам на всички вас в отделението работещи да имате силите, здраве, кураж, да съпреживявате още много радости с родилките, с най-малките пациенти, новородените. И в контекста на статистиката на доктор Станев да ви пожелая да реализирате още повече бебешки клинични пътеки през тази година. Отец Петко Еленкин отслужи водосвет за здраве и се обърна към присъстващите с думите. Животът е дар Божий и следва да го живеем така, както той повелява. Да бъдем добри, да обичаме тези, които са около нас, да се молим за онези, които не ни обичат, и в крайна сметка да го живеем достойно.
На бабин ден основното пожелание в родилното отделение бе през новата година да има повече бебета и здрави майки и деца. Любопитно интервю с акушерката на годината в МБАЛ Пазарджи, както и неразказани моменти от празнуването на бабин ден в областната болница и МБАЛ Хигия, ще видите в предаването Час пик утре след новините. И тази година Велинград отбеляза Денят на родилната помощ по автентичен начин. Пресъздадени бяха два обичая, награди получиха и най-добрите акушери и гинеколози в общината и на национално ниво. За бабин ден бе организирана и празнична програма на централния площад. Традициите във Велинград са живи. Това заяви кмета на общината Костадин Коев, който поздрави всички бабинчета, родители, баби, лекари и акушери навръх бабин ден. Той изрази своята гордост от това, че празникът се отбелязва в Чепинския край повече от век и половина, с което се пазят автентични местните традиции. С ритуала даване на име на дете, урисниците наричаха бабинчетата за здраве, благоденствие и щастливо детство. Всички деца получиха подаръци от община Велинград. Като борче да расте детето, здраво, умно и напето. Нека слънце да го буди, да мечтае, да се труди, да премине бели друми и да чува топли думи. Божидар! Какви сте емоциите днес на този хубав празник? Много положително. Как се казва малкия юнак? Иван. Пожелавам на всички да дочакат научата прекрасната традиция на Велинград. Просто уникално е чувството. Как се казва малката красавица? Зорница. Неописуемо е. Просто съм много щастлива и че присъствам за първи път на такова събитие, между другото. Така е, да пожелая нещо на внучето. Разбира се. Много здраве, много късмет, да е заобиколена от много любов, да бъде добра и наистина всички мечти да се сбъдват. Каквото си пожелае, да се сбъднат всички мечти. Чудесно, много благодаря. Само пропуснахме да кажем как се казва. Казва се Никол. Ви жива и здрава. Благодаря ме, бъдете живи и здрави и благословени и вие. Днес е голям празник за Велинград и за цяла България. Празнувайте, не забравяйте традициите на България. Своя поздрав отправи и кмета на общината Костадин Коев. Един от най-хубавите празници в Велинград, един от най-тачните празници, празници с 150 годишна традиция, бабин ден. Както виждате, залата е пълна, много щастливи баби, много щастливи родители и ние сме щастливи, защото си тачим този празник, съхранили сме си го през годините. Празник, в който всяко младо семейство, добило се с новородено, отдава почет на тези, които са дарили човешки живот, на гинеколозите, защото в крайна сметка децата осмислят щастието, живота на всяко младо семейство и това е бъдещето и пък ние сме изключително щастливи, че отново сме заедно и си тачим този красив празник. А бабин ден продължи с шествие до централния площад, водено от гайдари. Там бе пресъздаден обичая поливане от ансамбъл Чепино. Те представиха и музикално-танцова постановка «Бабин ден във Велинград». На сцената официално бяха връчени призовете акушер-гинеколог на България и на Велинград. Решението на Българското дружество по акушерство и гинекология към Български лекарски съюз за 2023 година е с престижната награда да бъде отличен доктор Сергей Славов. Той работи в родилната клиника към Майчин дом повече от 20 години и е главен асистент, обучаващ студенти и специализанти по акушерство и гинекология към Медицинския факултет на Медицинския университет в София. Тук идвам с едно страхотно настроение и мога да кажа, че това е един от най-хубавите празници, който някога съм имал, откакто съм акушер-гинеколог. Тук срещнах една изключително хубава обстановка с много добра организация и с показване на традициите, които този хубав празник има. От МБАЛ Велинград носителите на приза са доктор Илонка Читакова за акушер-гинеколог и за акушер Йорданка Янчева. От МБАЛ Здраве отличиха доктор Любка Дафова. Чест е за мене да съм част от тази наша традиция. Нека да са здрави всички баби, всички бабинчета по велинградска традиция и всички лекари, акушерки, гинеколози и акушерки, които първи срещат новия живот.
През изминалата година на територията на общината са проплакали за първи път 374 бебета, а своята благодарност от името на майките поднесе Таня Тренова. Обръщам се към вас с уважение и благодарност за любовта, търпението и грижите, които полагате във вашата мисия да дарявате живот. Вие заплащате цената на нашето щастие, носейки висока отговорност, защото в ръцете си държите вярата и смисъла на всяко семейство. Участие в празничния концерт взеха гайдарите от Гласът на Родопите, младежка музикална формация при ОДК, гост-изпълнител бе обичаният народен изпълнител Стоян Петков. Въпреки минусовите температури, повече от час неговите песни се забавляваха мнозина гости и жители на Велинград. Първата си зимна тренировъчна акция по издирване и спасяване на пострадал за тази година проведе в събота при зимни условия под връх Белмекен доброволческата организация Сдружение Планинско спасяване област Пазаджик, съобщиха организаторите. Изпратен беше екип за транспортиране на пострадал след падане от височина в заледен участък с травма на бедрена шийка, частична загуба на памет, със съмнение за черепно-мозъчна травма и с хипотермия. При превозването на пострадалия бе използвана новата зимна носилка за сняг на сдружението. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Футболният Хебър победи с 4 на 1 Ботев Ихтиман в първия си контролен матч от началото на зимната подготовка. Двобоят се игра на изкуствения терен на спортна база Георги Бенковски в Пазаджик при много трудни за футбол условия, непрекъснат снеговалеж и студен вятър. На два пъти за домакините, които до почивката поведоха с 4 на 0, се разписа Олекси Избун, а поведнъж точни бяха Николас Пенев и Ангел Бастунов. Почетният гол за Ботев през втората част вкара Йоан Маринов. Матчът за Хебър пропуснаха Петър Дебърлиев, Октай Хамдиев, Мартин Михайлов, Николай Николаев и Карлос Охене, който днес бе трансфериран в Левски. Гимнастичката Цвета Йоана Пейчева стана спортист номер 1 за 2023 година на община Пазаджик. Церемонията по традиция се състоя в драматично куклен театър Константин Величков. И тази година драматично куклен театър Константин Величков събра най-добрите спортисти на Пазарджик. Церемонията бе открита от кмета на общината Петър Куленски, който поздрави всички присъстващи за успехите, които са постигнали. Пазарджик е град, който е дал много на спорта. Имаме трима олимпийски шампиони, множество олимпийски медалисти, някои от тях виждам дори днес тук в залата. Световни европейски шампиони. Град с талант. Тази година е много важна за всички спортисти, тъй като тя е предолимпийска. И аз силно се надявам, че представители на Пазарджик или на пазарджишките клубове ще видим да защитават цветовете на България на Олимпийските игри в Париж през идното лято. Искрено го вярвам и го пожелавам на спортистите и на техните треньори. Пожелавам най-вече на спортистите да бъдат здрави и да се опазят от травми, тъй като това е изключително важно, едно от най-важните неща за професионалните спортисти. Също така им пожелавам да покорят много върхове, така да изкачват по-високи стълбици, отколкото през изминалата година. Тези, които са били шампиони, разбира се, да съхранят своите успехи и занапред. Първи за високите им спортни постижения през изминалата година бяха наградени талантливи малки спортисти. След това дойде ред и на топ 10. От 10-то до 4-то място се наредиха Савина Дудова, Станислав Комсалов, Васил Попов, Гергана Стоянова, Михаела Стефанова, Борислав Палашев и Димитър Марков. Призове имаше и за двама състезатели на спортен клуб Шампион в адаптирания спорт – Александър Сърнов и Емил Кондев, които през изминалата година имат престижни национални и международни отличия. Преди да станат известни първите трима, бе обявен отбора на годината. За пореден път това бе волейболният шампион Хебър.
В крайното класиране на топ спортистите трети остана Томас Григоров от спортен клуб Шампион, а второто място за еджудистът Емил Вълчев. Грацията на спортен клуб по художествена гимнастика Диляна и ученичка в спортното училище Цвете Йоана Пейчева, която е част и от националният отбор ансамбъл Девойки, стана спортист номер едно за изминалата 2023-та. Бях подготвена да не съм победителка. Винаги е по-добре да се настроиш по... да не мислиш толкова за победата, да мислиш как е възможно да стане. И се надявах да спечеля. Да те върна малко назад във времето. Какво те запали по този спорт? Какво ти дава гимнастиката? Ами аз още от 4 годишна много се бях запалила по този спорт. Мечтах да съм като големите каки в залата, мечтах да съм красива като тях, да имам много победи и когато човек иска да постигне нещо, работи и се постига всичко. Треньор номер едно автоматично стана треньорката на Цвете Йоана Таня Бояджиева. Вървяли сме по този път с такава цел, имаме и още по-големи цели, но сами виждате колко големи и сериозни успехи има в град Пазарджик, така че до последно не се знаеше нищо. За доброто настроение на всички присъстващи на церемонията се погрижиха талантливите танцьори от спортен клуб Импулс. Баскетболен клуб Хебър победи отбора на Славия със 115-56 и си подсигури участието в следващият кръг от турнира за купата на Българска баскетболна лига. Всички състезатели от състава на Димитър Чанков успяха да отбележат за победата. Христо Бъчков отново бе под светлината на прожекторите с дабл-дабл от 31 точки и 23 борби, както и 9 асистенции, 3 блока и 2 откраднати топки, а Вангел Илиев се отличи с 28 точки и 8 борби. Така екипът ни видя по-интересното с дата 22 януари. Още новини от деня ще откриете на сайта telemedia.bg, както и в профила ни във Facebook и в нашия YouTube канал. От мен Таня Кабурова и екипа подготвил новините с пожеланията за спокойна вечер и успешна работна седмица.